Точно. Това е моят протест към цените на тока, към ректорското отношение на всички електроразпределителни дружества. Всички трябва да настанем, защото това е нетърпимо. Три месеца подред теглят кредита, се платят тока на смешния малък бизнес. Който го интересува и който е българин, ще застане зад мен. И зад такива като мен, които сме хванати за кушата. От цялата ситуация в безисходица сме хора. Тока ми от 1500 лева, минава 3000 лева. Ректорите един ден да не го платиш, го спират. Ти събираш пари от хора, плащаш го, те ти пускат след 2 дена тока. Умират ми животните, млякото ми кисва, вчера съм хвърлял един тон мляко. Това е положението. Благодаря ви за вниманието.